Конференция, която е свързана с новостите около туристическия бизнес, се провежда днес в Шератон. Ще бъдат разгледани възможностите за екотуризъм и инвестиции в тази сфера. Господин Симолски, какви са акцентите в конференцията, която организирате днес? С две думи става въпрос за травел технологиите и технологии, които се използват в туризма и пътуванията, а иначе фокусите са няколко и ние сме се опитали с тази конференция да обхванем всичко. На практика отделните теми, по които сме организирали панелите, всяка една от тях заслужава отделна конференция, но понеже за първи път го правиме, се опитваме най-малкото да дефинираме областта. Акцентите ги поставяме върху това да определиме кои са тенденциите на пазара в момента, травел технологиите, този пазар. След това да се опитаме да дефинираме кои са технологиите, които могат да помогнат на травел индустрията и своевременно как да се използват те по най-ефективен начин. Друг фокус в конференцията е поставен на специфичните технологии, които са за хотелите и травел агенциите, които са и нашите целеви групи, основните ни две целеви групи. Не сме пропуснали и инвестициите в тези технологии и на това сме посветили един много сериозен панел. Позволили сме си да бъдем и предизвикателни, като например сме поставили една тема дали сегашните травел агенции ще продължат да съществуват по този начин или ще преминат изцяло на виртуален принцип, нещо, което се случва и в други държави. Така че това ще е много интересно да видим как хората, които участват в дискусията, ще го възприемат. И не на последно място искам да подчертая и темата за екотуризма, екотехнологиите и на това сме посветили също доста сериозно време в нашата дискусия. И отделно имаме и паралелна програма, в която се надяваме да дадем възможност на участниците да направят достатъчно контакти помежду си и да дадем възможност за повече дискусии, за да могат да изпъкнат още повече, може би, идеи и други теми, по които да направим следващите събития. Какви са вашите прогнози по отношение на развитието на технологиите в онлайн пазара? При всички положения оптимистични, просто няма друг начин. Това, което може да ни притеснява единствено времето, когато ще се случат тези неща, гаранция, че ще се случат. Така се развиват нещата в интернет в България. Със сигурност ще стане. Въпросът е кога. И точно с тази конференция искаме да дадем тласък на този времеви проблем, мога да го кажа. И той преди всичко зависи от основните участници. Те трябва да осъзнаят и да разберат за какво става въпрос и да възприемат на въоръжение всички тези технологии. А какви са новостите и възможностите за инвестиции в тази сфера? Мисля, че са изключително широки и почти неограничени, доколкото те дават възможност за глобализиран подход. Тоест нещо, което се прави в България, може да се ползва в цял свят. От тук нататък вече, според мен, и перспективата, начинът, по който се гледа на тези неща, трябва да бъде глобален. Не да мислим как ще направим нещо за един малък участник и така нататък, но наистина да почнем да мислим глобално и мисля, че България има своето място. Вие споменахте за екотуризма, как може да се развива той в България? България има чудесни възможности за екотуризъм, всички го знаеме, красиви места в България, красиви, чисти и се надяваме да ги запазиме чисти. И отделно, заедно с това, което правиме за тези обекти, ние също така трябва по подобен начин и да ги маркетираме. В момента е изключително популярен маркетинга точно на такива чисти дестинации, екодестинации и това е най-високия ръст на практика на туристически дестинации, които нарастват като посещаемост. Близо 20% всяка година.